А владелото ми го поправиха магии, като са враги книгите си, горяхи пред всички. При това пресметнаха цената им и намериха, че достига до 50 000 драхми. 50 000, аз съм го изчислял там, че това е 90 000 сраба. А Юда беше продаден за 30 и ги избори. А сега тук нашите сестри и братя, новородени, кръстени, Святия Дух, много духовни, православни, много католически, много за една книга, която струва 5 лева и вътре пише нещо, което е противно на Бога, не могат. Не могат да се разделят 5 лева. А нема да ги четат тия. И стоят къщи, просто с проклетието. А тия магиосници, и то са книги, които са били много скъпи за това време, отидаха, повярваха, изгориха и Господ сътвори тази църква в Ефес. Он след това кажи на ефесските пресвитери. То не е имало един пресвитер. Тази църква е станала голяма. Пресвитери, не един. Нали? А след като се покаяли, ние не можем да се покаяли. Война. Нали? Една книга, Панчо Миличкия, че го говоря, казах и в село. Абе, изтвърли го това Маратит Антон, бе, за какво са тия убийци? Сега в интернет може да кликнеш там и да имаш и ти кажа. Напишеш Марат и всичко, което пишеш, за него ще го прочетеш. А тия книги са писани от атеисти, комунисти, лъжи и ти ги се държиш от къща. Еми, аз трябва да видя нещо, някаква справка да си направи. Това справка ще направи. Изпърляйки. И поради тази причина, като Господ, като види, че някакви действа, че наистина е повярвал и слуша и не се пазари, Господ действа и ти чува молитвата. Иначе като се пазариш с Бога, няма да става. Ама Господи, това ми е... Дали аз ви казвам неща, които съм ги видял. Отиваме в Старата гора, ни викат да отидем, отидах през брат Иван Бабулев и след че и Клоича беше. Една жена се е парализирала в 50-та. И пастира, и той пастир. Селата му стена е така грамадна стена, пълна с книги. И аз както си седа така и говорим, тя лежи, главата ми се завъртя, и е там във ъгъла, трета, четвърта книга, една червена лампичка. Той, света червена лампа. Викам, брат ми, може ли тази книга, четвъртата, да ми я задеш да я видя каква е? И той вика, аз ще кажа каква е. Тя е окултна, обаче той автора ми е вика с ученик и ми е с автограф. И аз няма да я унищожа. Викам, брат, да го не пайде с това. Ама няма ли се моите жена? Трябва да се молим. Окултна книга, ти стои в къщата, ти си пастир, жена си е парализирана. И минаха 2-3 години. И отивам на зъбчето там, втора 50-та, и гледам тази жена там, ама здраво. И към коса на се. Изгорихме книгата и аз станах. Вие разбирате ли, че изгорихме книгата и аз станах. Е, какво като ти е с ученик? И вътре пише буклуци, нали? Дяволи, не знам какво пира. Енергии. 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 Какво беше днес и ти? Той ми питаш тук за енергии. Няма енергии. Е, днес ки два хреди от Серов на семейство. Играят си с огъня хора. На парабол. Играят си с огъня. Извинайте, че направо почвам на снощи, гледах един фил, който е някаква малко като направено с леко с ирония. И аз се ядосах, като видях, че виждам едни младоженци, нали католическа църква ги вечават, обаче свещеника пия. Ама едва му се класна, тя избега тая, нали? Филма се казва Исус се обича. Исус ме обича, мен ме обича. И днес казвам, това е
Абе, те антихристи се подиграват със свещени. А той, който беше дошъл от Асенов град, Петре, с нощи, нашия свещеник, пропонтент Георги, се напи и почна да лази. Не мога да ходи. И спи половинка водка, и спи не знам какво друго. А не е само, не са виновни уни. А филма се казва, Исус идва на тая земя, за да види дали неговите християни са готови и за грабването. И за грабването. Никой не е готов. И като гледаме филм, аз за себе си. Вие готови ли сме утре да дойде Исус? Ма никой. Хората са в църквата. Вярващи хора. Вярващи хора. И така се връща годеницата. И баща и казва, тя пита, кой е това момиче тук? И тая камериерка, вика, дошла от Русия, Светлана, тя на руски говори. И бащата с камериерката, майката със свещеника. Ама, нали, те наистина изобличават се подират, но то си е така. И като си тока не иска тия хора, те го считат, че това не е нещо. И се обвинява, нали, то обвинява. Тя го обвинява, че видите, верили, трябва да се разведат. Това, както и да е, да прави какво иска. Имаш право, щом Исус казва, освен Бог, може да... Но отношението на вярващите сестри, а ми вика, сега ти е паднало, панала си го, отърви се от тоя вика. Развежди. Е, това ли ще посъветваш? И после, после знаете какво става? Ще научат децата, той ще ги учи, че майката ми рова, тя ще го учи, че бащата ми рова, ще се разстроят срещу родителите, ще възстанат и ще се изпълни това, което деца срещу родители. А кой ми рова? Родителите. Викам, по-големо е да го простиш, те е правил човек. А не сега, той да ти поиска прошка, ти го поиска и прошка. И за съжаление, филма е подигравка с християните, обаче е вярно. Обаче е истина. Ама то тази истина не я искаме да я гледаме. То е страшно, тази истина, в която живеем. Не ги искам да ги гледам тия. Ама... Да дадат нещо друго хубаво, такова. Ама нема хубаво, защото света е в синя и хаос. Живота е така. Хубавото за нас възгал. Ти виждаш какво задава. Другите не я виждат, които са в света. Кое? Ти виждаш какво задава. Но другите от света взимат това нещо. Ама той е бил показва с истината. Ема показва на теб. На ама си. Той отива, Исус отива в една евангелска църква. И знаеш какво? Там отдава в евангелската църква. Там си има се въртат така, ама по най-големи. И пеят. Исус ме обича. И той се пада за главата. Това ли е църква? Това ли е да ви не е там църква? Но е така много. По света има такива църкви. Дейвид Филкър се каза, запомнете думите ми. Аз видях във видение. В църквата се играе голо хоро. Ще дойде това време, запомнете. Внимавайте, опомнете се, събудете се, защото Исус идва. Готови ли сме? Готови ли сме да достанем пред Божия съд? Всеки да отговаря от себе. Готови ли сме от ръкодой на Исус, така аз си мисля, че съм готов. И каза, нали така в съна ми се дава, че аз съм готов. Заставам пред Александър Невски, идва съдята, ето ме. Отваря книгите и там пише. На 3 март 1993 година Петър Велев е казал Желюб Желев Печенге, агент на КГБ. Записано е там, какво съм казал на 3 март 93. Готови ли сме? Покаяли ли сме? Не сме се покаяли. Постоянно роптаем. Кой е такъв? Той е такъв. Народа роптае, не годува, не е угодно на Бога. Разберете, това роптание в интернет, за да се зарових там за... Какво написах за артрита? 70% от причините за артрита е роптание. Нервите се разбиват и хората страдат от артрит поради роптание. И другото 15%, 10% е никакво.
От роптание, целият български народ роптае. Та срещу свещеници ли, та срещу младици ли, та срещу пастири, намираме си за какво да роптаем. А какви трябва да бъдем? Търпение. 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 Петре, някъде прочетох, че една драхма е била над 10 на обикновен работник. Един ден работиш, една драхма. Нашия Господ предаде за една месечна заплата. 50 хиляди драхми. Ако 50 хиляди драхми, това е 50 хиляди набици. 50 хиляди набици, правим. Хиляди не са 50 набици. И това те го изгориха. Сега не може, ето, нехния брат. Горете, горете, хвърлете. Ти ти го пита един път. Слушай сега, казват ни горете и на другия ден ни обвиняват, че сме им откраднали книги. Съгласен ли си да изгорим тези книги? Абе, съгласен съм, бе, хора, бе. Абе, нещо ми олекна, бе. Светна ми, бе. Запис, запис, запис. Светна ми, бе. И тя да ти каже, какво стават с брат. На другия ден, тия фашисти ми изгориха книги. Еретици? А? Еретици. Еретици. Така са го учили. А за кои? Защото там имаше Ванга, Петър Дъров и тия търмовисти са дошли и са му... Ааа, голем грех ще направя. Ще ти изгорели на Петър Дъров и на Ванга. Но Ванга имаше иконата, и за иконата сега. Икона на Ванга. И част от православната църква искаха да я канонизират. Не само един искаше да я канонизират, всички. Нека ти кажа, да не е само един. Да не е само един. Не ли не мога да кажа едно свидетелство за сега скоро време? Да. И се случи нещо, да ви разкажете свидетелство. Кажете го. Точно преди Възкресение се разболях, може би около 40 дена. Разболях и много зледяви. Една крачка не мога да върва напред. Господи, какво ми става? Какво ми става? От 15 години само вярвам. И най-после реших, отида по моето чип и казвам, вие казахте, че на възрастните им давате през 6 месеца да вземат, да правят изследване. Първи, пълна ръка на кръки. Ами вика, какво да ти правя? Сестрата вика, да, и вика за сърдечен. Кардиолог. Взимам аз кардиолог, отивам на следващия ден и той започва да ме с апарата, ако слушане това, но я включи апарата, той пищи, не може да разбере човека какво ми шо ми. Включи и на другата система, пак пищи и път. Той ми го кричете, той ще ми напише за това какво ми. Написа го и казва, вижте какво да ви кажа, на вашите години, така бавно. На вашите години, вика, сега вика, корекцията се прави, да не кажа, вика, да не кажа много силно, а направо ви казвам, че и двете клапи ви са увредени. Аз не знам нито какво е клапа, някакво баба ми викаш на ушите на сърцето. Като отколим нещо, защото тя едва с ушите на сърцето. И отидах на моето джип и разказах, видимо, той ме попита, надуват ли ми се краката, прави ли замайване, че така и така. Аз от силно преживявам и получавам това. Но не знам какво и що е, затова отивам на лекар. Тя нищо не ми каза, погледам и викам, а лекарства няма ли това на брак? Станах и си изгледах. Вярвате ли, че тези 40 дена съм била с моята гърбица на колене всяка сутрин? И казвам, Господи, какво ме направи на това моето сърчете? Не мога да ви отбира, душичката ми това. Сърчетето ми, което ти пее толкова много песни, което ти изказва толкова много хваление. Господи, не позволявай се да гине. Съкрасти ти сърце на сърцето ми. По никакъв начин. Той ми даде вече над 16 песни, аз ги пея с удоволствие. О, Боже, тя какво да правя? Ходя на църква само един по седмицата. Не мога да вървя, нямам сили. Пак продължавам. Господи, не може, кажи ми какво да направя. И на Възкресение отивам сутринта, безучастна в нищото. Така съм казала, нищо не ми става, никакво удоволствие. И в 1:30 съм легнала на петта си почина да дотира 5 часа отново. Аз не се събуждам 5 часа. Не знам какво ми стана, станах, Господи, нищо не може. Включих телевизор нещо да ми помогне. Не, взето часа, Господи, знаеш ли какво ще ти кажа? Аз ще се приготвя вече да си лягам. Не мога повече да издържам.
Не мога да ти кажа една дума за молитва. Единственото, което мога да ти кажа, благодаря ти за всичко в моя живот до сега. 15 години съм в вярата. Ако с нещо съм се грешила, Боже, прости ми. Единственото, което мога да ти кажа. Ама знаеш какво ще каже Господи? Нищо не мога да направя, нито да се моля, нито една песен ще ти изпее. Една песен ще ти изпее. И така съм хванала песнарката, никога не съм правила. Така хващам песнарката. Така отваряме Библията, за да ни покаже какво трябва да правим. Така отварям и казвам така. И аз затова сега го бих. Да видя, обаче няма тя 135-та песен. 134, просто нищо не се получава. Сега ще видя 135. Само това, което съм запомнила, това ще ви спея. След мрака от небесата се спуснаха ангели да утешават Исуса, що скръп се за мен той моли. В този момент, брати и сестри, всичко от мен е върна. Ама всичко, разбирате, такава сила, такава енергия, че стана дори на крака. Започвам да плача, да му благодарявам. Това е вярвайте на Господа от цялото си сърце, от цялата си душа. Искайте каквото ви е необходимо. Независимо от това, на никой не бях казала. Единствено Господ знаеш. Не исках да ти излагам пред братът и сестрите му така и така, така и така. Не, Господи, само ти знаеш. Само ти ще му кажа. Това е. Благословен Бог. Ами жив е Господ. Да. Това е. Не се излагате, като кажете на брата и сестри. Не се смущавайте. Да. Не се смущавайте. И ние сме. Да. Но никой, на който и да казвам, никой не ми вярваше да. Единствено. И за сведение да ви кажа, че след като разбрах това нещо, тя ще отида на доктора. Доктор и така и така. Не е вярно, вие говорите неразумно. Но вие сте го написали. Документа ми пише и двете клапи са повредени. Когато втори път ми даде, казва, сърцето идеално. Алелуя. И има същото. Мене същото стана с мен преди 2-3 години. Не се чувствах добре. И едва да отивах в църква да ми е на 5 минути. Едва се тътрех до там и викам, чакай ти да видя при моя лекар, отдавна не съм ходила, направим една електрокардиограма. И викам, веднага отиваш на болница, ти си пред инфаркт, веднага болница. Викам, не, няма да ходя. Веднага ти разбираш ти, положението е много сериозно. Аз не отидох в болница, просто продължи да се молим, дай ми нещо там, лекарство, реки ти. И по едно време, след 2 месеца, ти се почувства много добре. Викам, мене да ида да видя какво е. Там една лекарка прави електрокардиограмите и ма гледа, почва да прави и по едно ма гледа да кажа съмнително малко. Ама вие за какво сте дошли? Ама викам, аз бях пак е вас. Ма какъв е вас? Сърцето ви като на младо момиче. Ето е Господа, това е Бога. Непрекъснато Бога прави чудеса. Непрекъснато. Всеки е. Това е. Всеки е. Господи, славата на Тебе, благодарим Ти, да си дал тази възможност да събираме на това място, в което вярваме, че Ти си посред нас, дошъл си да изпълни Твоето обещание и ние вярваме, че Ти ни чуваш, Господи, и ние сме. Немощни човеци, люшкаме се налево, надесно, не можем да изпълним едно Твое поръчение. Без Тебе наистина ни е много трудно, но с Тебе наистина, казва апостола, всичко може. За това научи ни, когато има да правим нещо, трябва да извършим нещо, да викаме към Тебе и Ти си готов до нас и за да ни помогнеш, за да ни спасиш, да ни избавиш, да ни цериш. Сега те молиме да ни подготвиш до оня час на страшния съд, защото не сме готови, Господи, наистина не сме готови. Помогни ни да изправим живота си. Помогни ни да се очистим, да очистим домовете си, да не се скъпим за някакъв попут, на някакъв идол, Господи, защото Ти искаш домовете ни да бъдат осветени, очистени, слава да бъде името Ти. Молиме Ти и в хвалението бъди с нас, защото ако не благословиш духа ни, ако не благословиш езика ни,
Нема да може да те хвалим както трябва. От сърце иска всичко да прави. Ние те молим, Господи, да благословиш това наше малко събрание, да ни прегледаш по-отделно и сърца, и вътрешности, и души, и духове, и очисти от нас всичко, което не ти угодно. Сили ни дай да заставаме винаги на страната на истината, на страната на вярата и да не се колебаеме, когато трябва. И когато трябва да изповядаме вярата си пред ония, които ни питат. Молим и те, благослови това наше събрание сега. Дай ни благодат за говорене, за слушане, за хваление, бъди с нас, благослови домовете ни, благослови, които имат проблеми, благослови сега Иван и Иванка, които идваха този ден. Събери ги двамата от дома, да се обичат, да си помагат Господи и да помагат и на други, да познаят Тебе. Спасителя и Изкупителя на нашите безсмъртни души, бъди с тях по пътищата, те си тръгнаха да се рукат, благослови децата и животините им. Господи, да те намерят да бъдат спасени целият им дом и род, така те молим и за нашите родини, за нашите близки, който е далеч от Тебе приключил към себе си. Говорим да са в нощно видение всички обстоятелства на Твое. Помагай му, Господи, да може да дойде в крайна сметка пред кръста, да изповяда греховете си, за да бъде освободен и изцелен, както и сестрата свидетелства. Души святи, ти си дете водител, заради всички наши близки, а и самите нас винаги, когато имаме проблеми, да не тичаме бързо при човечеството и при докторите, но да тичаме първо от ножито на кръста и да изказваме нуждите си, проблемите си. Молим те, Господи, за тия нужди, които бяха представени. Молим те за Иво. Молим те за Антуанет, който отслабнал, сега се е прибрал. Помогни му, Господи, да се разреши това проблема. Има командиосничество, нещо, което се прави срещу него. Разруши го. Амин. Не само срещу него, но срещу който и да е. Амин, Господи. Твой син или твоя дъщеря, прави делата на магиосниците нищожни, разкривай ги, изобличавай ги, за да може и те да се светят, да се помнят, защото е страшно да попаднат в огненото езеро, а това ще стане, ако те не се покаят, защото словото ти е вярно, там в огненото езеро ще бъдат всички магиосници, всички убийци, гръци, глупници и прелюбодеи. Затова те молим, Господи, да очистиш църквата си, да ни помогнеш, да ни осветиш, да сме готови, когато ни призоваваш. Пади се с нас сега и ръководини души святи, молим те за директно ръководство. Радваме се, когато чуваме Твой глас. Господи, благославяй ни, пази ни и помагай ни да устояваме срещу хитростите на лукавия. Слава, чест и поклон на името си. Амин. Значи за нашите роднини една класна стая с ученици. Една класна стая с ученици. Ученици? Кое? Ученици и класна стая. За роднините, които далеч от Бога. И второ, непослушанието е равно на магиосници. Ние се молим и за магиосници, обаче когато не слушаме това, което Господ ни казва да направим, ставаме магиосници. За ръководен, покутка на плътта, пожеланието на очите и чеславието на живота са обсвета и не са от мен. Ами, той се е забърхал сега с тия заеми и трябва да ни вършваме. Ама когато ние говориме, колко пъти повтараме и брат Христо повтара, който взима заем, става слуга на заемодавец. Който взима кредит, става слуга на кредитор. И той става слуга сега и трябва да работи в тия ужасни условия в Германия, да може да си върне кредит. И когато 10 пъти имаше откровение за мах, да се маха от тая ромка, това не е жена за него, той не послуша.
пак да го кажа. Когато говори Господ нещо и ние не слушаме, чухте ли какво? Това бе магиотно. Не послушанието не е като магиотно. Има една чудна река, 566. Yeah.
numere tale. Аллилуйя, о, слава, аллилуйя, сатур.
обвезен да пътуваме. 5-8-8, ела при това са нежно той така. 5-8-8. Помни, да, пресвети.
започна да плаче. Амин. Амин.
пръснаха се, дезертираха, изоставиха и изоставиха. Го сам, но това е писано, че така ще е бъде, ще поразя. Пастири ще се разбягат и се разпръснат овците. Оставиха го сам. И това са изводи за нас, какво се случва, когато Исус ни остави. Ние си мислим, че Той ни е оставил. Много хора идват, Бог ме оставил, Бог не ме обича, то Бог ме отвърнал. Ако те отвърнал, няма изобщо да се помни за Бог. Ако те отвърнал, ще бягаш, се криеш. Но това е човешката природа. Нашата човешка природа е такава, нищожна, слаба. И когато ние говорим, ние сме слаби, има пастир. Как така сме слаби? Ние сме силни. Ние ли сме силни? Само не са създадени такива условия. Какво казва Исус за нас? Какви сме ние? Зли. Той казва. Вие, които сте зли, знаете да давате добри неща на създателя. Вие, които сте зли, и сме такива, а ако сме нещо, или сме по-кротки, или по-смирени, това не е дава Бог. Всичко това от Неговото присъствие. Когато Господ е за нас, няма начин да не паднем пред Него, няма начин да не се съкрушим, ако Той е с нас и в нас и около нас. Но когато поръчваме себе си от най-различна форма, тогава ставаме за смех, защото горделивите нито на, пише така, горделивият човек, нито на човечите е угоден, нито на Бог. Той, който се перчи, че той е много, той знае, той има дарби, той не знам какво има, не е угоден нито на човечите, нито на Бог. Това не значи, че ние не трябва да се стремим към дарбите, не трябва да се стремим да се доближим до Бога и не трябва да свидетелстваме, а трябва да свидетелстваме, затова Той ни дава и изцеление, и благословение, и откровение, и видение, за да свидетелстваме за Него този свят да чуе, защото този свят трябва да чуе. Исус каза, няма да дойде, докато не бъде прокладване Евангелието по целия свят. Няма да дойде. Ще дойде, когато бъде прокладвано във всяка страна народ и език. Навсякъде по света. И сега има такава техника, че никой не може да се оправдае, че не е чул. Нали има проповеди, има тържества, има празненства. За съжаление си здрави познава тотка, милата, царство и небесно. Разболя се от рак, отивам при нея. Сина ми извика, вика, закараха врага за болница и къде ми караш, не умирали. Я върнах. Закараха ми сул. Къде си я покарат и ми че дават, че умре след един час. И той ми иде у нас, и че Петър какво да правя, и тия аз при нея и казвам, това казва докторите. Бог казва друго нещо. Тотке, Господ Исус Христос може да те изцери сега в този момент. А и тя ме пита, кой е той? Съседката ми до мен. Идвали са на гости у нас, говорили сме с Леля ми живееше там, тя пееше песни. Бог ги благослови с две деца, нямаше деца. И ние говорихме, абе, моли се на Бога, Бог ще даде дете. Лекарите казват едно, 7 години нямаше дете. Едно дете. Даде урок пред Бога. Ако Господ ме благослови да се тече от кръста Илия, благословия, кръсти го Светослав. И това сме. После, ако ми даде още не, едно дете, че го кръста Илия, ако го повича Илия, и пълните неща. И пита, кой е той? Абе, той може да ти цари, бе, Исус Христос от Назарет. Ти викам, не си ли ходила на църква? Ходила съм, вика, всяка сутрин ходила Света Петка и пала свеж за здраве. Е, на кого се моли Света Петка? Еми, на Света Петка запала една свеж и Света Петка, дай ми здраве, сили и така остава. Ама не знаеш кой е тук? Молихме се и Господ я и цари. И тя се възстанови. С
насърчение. Но то трябва да се говори, за да е за предупреждение. Дава права, че Чопепи може да ме закараш, вика тук има малко онкологичен диспансер. И аз се чуда, що ме кара да я кара от кола. Пеша е там на 500 метра от нас. Да карах, аз стоя там, готово. Легна, ако си да е готово. Отиде се на село, болестта се върна и за нула време я ликвидира. И после беше казала, не знам на кой, нали и на децата, отива в онкологичния, дава 500 лева на докторите да й напише, че диагнозата, за да се пенсионира по болест. И те имат 500 лева, пишат диагнозата. Разбирате ли какво правим? Не можем да се опазим благословенията, не можем да се опазим спасението, не можем да се опазим и сърцето. Не можем. Е, това става. Това става. Като ти е дал това спасение, това и сърцето, ти го познаваш. Нали е? Да, ти сам го познава, като и сърцето. Сърцето ти се оправи. И също ми каза и моята лекар, ти имаш порок на сърцето, левата клапа не работи. Не изкарва това, какво беше. Кръвта не може да е измотана. Връща е обратно. Връща е обратно. Еми аз седа 4 часа на болни ръгата и 6 часа и това сърце, аз не знам как работи това сърце. И какво ще каза доктор? Дай да те оперираме, да ти слагаме ново сърце. Какво нищо? И какво да кажа? Какво? Кой ми даде това здраве? Ето, 83 години съм. Кой ми даде това здраве? И Господ, всемогъщия Бог. Пророкувах още, аз век на 50 години. Господ ще те ликвидира, Господ ще не знам какво ще направи, но не ме ликвидира. Не ме ликвидира. Благодаря му, жив е Господ, познавам го. Когато има проблем, Господи, гърлото, Господи, крака, еди, какво си ме боли. И той, нали, верно е, че имаше един момент, когато ми говори на сън и каза, другите се молиш за ти, когато те атакува дявола и те удра, защо не се молиш за себе си? Не се моля за себе си. Но аз усещам, когато се моля за някой болен, че и аз оздравявам. Така е. Ето ми начин, като се оздравеете. Молете се за болните и ще бъдете здрави. Амин. Молете се един за друг, казва апостол Павел, и ще бъдете целени и здрави. Това е нашата природа, слаба, нищожна, и като кажем, че ние сме слаби. Ааа, не може, ние не бахте си текстар, не сме слаби. Не сте слаби, защото не са ви натиснали. Като ви натиснаха, се разбегахте като пилци. Аз съм свидетел от Първа Евангелие. Като дойдоха джепките, един насам, он насам, аз вече тук нема ни. Защо бе? Имам си съображение. И трябва да ви кажа, че ние сестрите конкуряваме, ама там тия сестри, в Първа Евангелска, а пастирите после викам, и дай какво направиха сестрите. Е, не, не трябваше така. Тя окупираха амбона, заградиха амбона и каза там на милиционерите. Нема да ви даде бъде. Махайте се, един, помня един капитан ли беше обиден. Махайте се тук, бе, ще ви арестувам. Арестувай ли? Арестувай. И те си отидат. Дойдоха втори път, другата неделя, вземали малки деца, всички тия, които имат деца там, и на амбона децата. Не даваме амбон. Не даваме. А мъжете ги няма никак. Дойдоха трети път, служиха го на амбона, в 6 часа там, окупирах и милицията амбона и така го поставиха на амбон. Е, имахме много голяма свобода на вероисповеданията и така ли трябва да ги слагат на Бога? Свобода, да. А? Така ли трябва да ги слагат? Най-волно. Жално е за това човек, но какво да ви кажа? Има 5-6 пъти в живота ми, когато съм чул директно гласа на Святия Дух над главата. Молих се за това човек, към Господи, новия пастир кому служи и чух тук над главата, властен път, на държавна сигурност. На държавна сигурност, това е. Жалко, нали? Но тук говорим и за нашето човешко естество, че е много нищозно, големи герои сме, но
когато мъничко Господа се отръхна от нас и вече паника нас ви казва. Сега и брата и сестри по телефона ми добавят, Бог ме отвърнал, Бог ме е това, Бог. Абе, кой ти каза, че отвърнал? Ами аз не го чувствам. А вярата не е чувство, бе. Вярата не е чувство, какво искаш да чувстваш ти? Искаш да чувстваш, да си весел, радостен, нали, да танцуваш. Искаш да чувстваш, да идеш на рок-концерт, там и да чувстваш нещо. Вярата е да кажеш и да вярваш това, което пише във Божието Слово. Това е вярата. Защото по другата страна има вярата, чита, че това е някаква традиция, нещо трябва да прави, дали да изпълнява някакви наредби там и така нататък. Или вярата е да ходи на църква, да пее, да се моли, да чете Словото и това трябва да се прави, но това не е вярата. Вярата е да вярваш на това, което Бог е казал. А Господ не може да лъже. Щом нещо е казано тук в тази Библия, той е 100% на истина. Не може да лъже. И от тук идва сега брат Христо, дето ги носи тия книги и маса книги. И от не се сърдете, ама и православни, и католици, и протестанти лъжат. Защо? Защото не вярват. Не вярват. Ето сега тия хора, които дойдоха сега от Асеновград, казват, техният свещеник им е казал, че говоренето на езици е от дявола. И сега, от дявола ли Исус, като говори, че ще говорят хората на езици, значи Исус лъже. Лъже ли? И казва ми между другото, Мариан ми се обади и каза, поздрави всички брати и сестри. Слава. Защото гледа нашите предавания и виждам, че вие се молите за мене и искам да ви кажа нещо, което не съм го изповядвал. Аз съм ми казал за него, нали той изповядва. Бил е богат, милионер, мутър, не знам какъв и каквото желание имах, всичко се изпълняваше. Всичко. Обаче никъде не чувствах, че се намир, че съм комфорт от тая дума. Сега лежа парализиран от 15 години. Посещаваме Святия Дух, пея на език, говоря на език. Радост, ама радост ме изпълва. Земя ме изпълва радост и аз лежа и славя Бога. И се чувствам комфортно. Парализиран на легото се чувствам комфортно. Кажи го, вика за свидетелството. И сега, не искам да обвинявам сега този човек, той не знае, не разбира. Езиците не са от Бога, те са от дявола. Вярва ли той на думите на Исус? Ами не вярва. Ми не вярва. Ще полагат ръце на болни и те ще оздравят. А, това е от дявола. Не е от дявола. Не е от дявола. Каквото е писано в това Евангелие, в този мод съвет, кой ми ще е, толкова е казал Исус. Край. Край. Нема какво да умуваш. Това е вярата, а не да... Ама еди кой си брат, нека велик брат. Сега пропадат, ето великия... Бог допуска велики евангелизатори да се излагат, за да не си прави идол. Че еди кой си велик евангелизатор, че еди коя си допуска да... Допуска да кажа някаква глупост в техните там писания. Ами, Дева Мария, какво да я почита, вече Света Богородица, тя го е родила и край. Е така ли? Роди го и го остави на Йосиф да го гледа. Ама ние не имаме право вика да я почитаме. Така ли? Нямате право да я почитате в Баптистката църква и излезе на цяла проповед. И накрая викат, брат Петре, моли се за нас. Викам, няма да се моли. Защо? Еми, аз да не съм по-голем от Света Богородица. Вие казвате, че Света Богородица не може да се моли за вас на Исус Христос. Тя е майка му, тя не може. Аз мога, аз кой съм аз? Нема да се моля. Ма наистина не нема. Как ще се моля? Как ще се моля? Какви проповедници си ти? Ми лъжат. Защо? Защото всички са живи при него. И защо лъжат? Защото Исус казва. А който ми служи, отец ми ще
ще го отчете Отец, Твореца на Вселената, почитан Света Богородица. Моите брати и сестри няма да я почитат. Ами, то си е ваша работа, то си е ваш проблем. Ама не го проповядвайте, защото проповядвате неверие и проповядвате нещо, което не е право. Ама ние няма да я прославяме. Защо няма да я прославяме? Еми, защото пише само Господ да прославя. Тогава Исус казва, Отче, славата, която ми беше дал, аз я давам на тях, на апостолите и на святите жени. Бог им дава славата си. И ние казваме, не може. Е, какво проповядваме? Какво проповядваме? Вяра ли? Неверие. Неверие. И тук сега първосвещениците търсеха свидетелство, вижте какво пише, търсеха свидетелство и не намираха, за да го убият. Ами те са го обрекли вече, те са го убили в сърцата си и сега търсят причини, търсят свидетелство, за двое те да се оправдават. Ще могат ли да се оправдават? Нема да могат. Нема да могат. И не намираха. И тогава искаха да знаят истината. Ти ли си сина на благословение? Какво им каза? Аз съм. Е, това е истина. Разкъса си дрехите, това е богохулство, той се прави на Месията, но не се прави, той е Месия. Не се прави. И сега, когато някой проповядва и говори за християнство и говори, че Исус Христос е бил един обикновен пророк, това е лъжа и това е лъжесвидетелство и всички мюсулмани вярват и говорят това. Исус е велик пророк, но той не е син Божи. Той не е син Божи. Приемат го, че е Месията, но не може да е син Божи. Сина на благословение. Не може. И като не може, какво значи? Ми лъжете, господа мюсулмани. Лъжете, защото той казва, че е той. И ние вярваме на това Евангелие, че е Той. И ние сме опитали, че е Той. Ние сме го опитали. Молили сме се, изцерявал ни е, давал ни откровения, давал ни видения. И всичко това. И сега продължава. Да ни говори, да ни открива нещата. Или пак, че други проповедници. Он е Jesus. Проповядват сега да се кръщават деца, т.е. те не признават деца, но само възрастни да се кръщават в името на Исус. Да не се споменава от тези святия дух. Сега това се прави да угодят пък на евреите. Нали? И го, Исус го приема, че е един Бог, нали? Да нема трима богове. Исус какво каза на апостолите? Ние ще прочетем следващия глава. Идете и ги кръщавайте в името на Отца, Сина и Святия. А сега тия проповедници, а не, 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 от тези не ги споменайте свята, само Исус. И кое е това? На тех ли да вярваме или на думите на Исус? Кое е вярата? Вяра в тех или вяра в Исус? Вяра в Исус. Нема кой ще да е, ма велик евангелист, ма нема е велик, какъв ще да е. Велик, много велик. Том говори нещо, което е противно на думите на Исус, на това Евангелие, отпърляй му, не го приемай. Не се страхувай от авторитета му. Не се страхувай. И какво решиха? Какво ще кажат и всички членове на Синедриона? Заслужава смърт. Защо? Защото е казал истина. Защото е казал истина? Но тя не е удобна. Но тя не им е удобна, тая. Ама тя не им е удобна и защото казват, те мразят ония, които изобличават припорките. Има такъв стих. Те мразят ония, човеци, които изобличават. Защо? Защото изобличават грехи, изобличават ги, че даже да не. Да не говори един християнин, нищо да не се обажда и да е в едно общество на антихристи, те ще го напразят, защото самото му поведение ще ги изобличава. Ще ги изобличава. Той няма да се репие, той няма да похули, той няма да върши тия дела, които те вършат и това ги дразни и ги изобличава. И какво стана по-натам?
хвързаха го и решиха, че той е заслужава смърт. А Петър, който беше най-смелият, той тръгна и по водата да ходи, на смърт ще отида, това ще направя, се оплаши от една слугиня. Дойде да, слугиня ми каже, ти беше от... ти си от неговите. Не, не, не съм. Втори път дойде, абе, ти си от неговите. Не, какво говориш? Греши си там ноганя и те като се издраха в него казват, да, говорят те, издават, ти си Галилея, ти си от... И той какво направи? Заклесе. Заклесе, че не, не познава човека. И после, какво стана? Случайно плача. Да не ви, ние, когато ни изправят, да ни питат какви сме, да се кълнем и да казваме и не познава познава. Ами не знам, ами аз съм се заблудил. Защото съм ви казвал тия пример. И пастир казва дома на атеиста. Той имаше милишкия пет деца. Имаше една жена. И е направил една глупост. Той това пак е от желание да се издигне и да се прослави. Продава имота си, раздава го на сиромасите, прибира се вкъщи и петте деца не има какво да ядат. И той плаче и казва, Господи, ето ти си казал, дали, че ще се погрижиш за всичко. И Бог го проговаря и му казва, аз на теб не съм ти казал да си, ама ти каза там на богатия младеж. А него му казаха, ама на теб не съм ти казал да си младеж, като имаш пет деца, ти си баща, трябва да се грижи за тия. И те го притискат, вече викат, но там трябва да кажеш в дома на атеиста, аз съм евангелски пастир, но аз съм се заблуждавал. Аз съм се заблуждавал. И той излиза и казва, че се е заблуждавал. Това е, аз съм се заблуждавал. Ето, виждате ли, евангелски пастир, той се опомнял, той е разбрал, че Исус не съществува, че няма, той не е Божи син. И от тогава плача, аз съм го виждал. Е така слъзите течат. Моля ти се Господ. Нема. Не го. И накрая. Аз съм ви казвал, нали? Стануваме. Една ръка се спуснала в небето, заведена в него ядо. Той лежи на една маса там, по тези глава. Кой е това? Главата е. Какво е? Кой е глава? Христос. Христос. Той си отрезал глава. Труп. И аз плъснах на някакъв тази изглежда и той е невидим, който ме водеше само ръката, ми захе до тук, да изяла ръка. Каза, защо бягаш? Защото вони вътре, не може да се диша, да разлага се тук. И той каза, и аз не мога да присъствам там, където има греха. Това е, не мога да присъствам. Греха вони. Едно отричане. Ето апостол Петър плака и после се възстанови. Обаче има фатални моменти, когато ти заставаш пред един и народ ти казваш и се отричаш, той се отрича пред една слугиня и там пред тия хора. Има, когато Господ може да каже, тук съм с тебе, ти си поправил слово, ти знаеш Евангелие. Ако не го знаеш, не имаш ли имаш грех. И сега ме питат за такива, ами нали има хора, които не са чули. По-разни цела, колиби, не са чули за Исус. Той казва, ако не сте чули, грах нямаше да има. Но понеже казвате, че виждате и знаете истината, грехи ви остава. Грехи ви остава. И за това говориме, да не ви и ние да сме се отричали, заради това, че може да ни чуе партийците. Ели директора да ви чуе и да сме казали ми, да, аз съм се заблуждал. И после да викаме милост Господи и няма да има милост. И да се чудеме защо Господ голям. Да не ви, да сме се отрекли. Да не бъде с нас, но е, за да не се отречеме, е добре да не правим такива полеми, да си извърдаме, че сме много духовни и че ние ще устоиме и на парчета да ни режат, ще устоиме, защото ако се отдръпне Господ, ще видим какво представлява.
представляваме пръст. Така че това, което сме, е благодарение на Него, защото Той е живота. Той дава живот, Той дава диханието на човека. От друга страна пък не трябва да осъждаме апостолите и такива хора, които са оплашени, защото много хора в България се знаят, че са станали служители на държавна сила. Некои са се оплашени, но има други, които не са оплашени. Не са ми предлагали да ме пратят в Лондон, да учат библейско училище и като се върна, пред Бога ви говоря, майор Николов ми каза, имам три предложения за теб. Едното е пастир 50-та за църква, председател на 50-та. Второто е председател на Конгрешански съюз. И третото е да те направи митрополит, понеже не си женен, ще станеш митрополит. И сега, понеже някои митрополити ги изкарах и са държавна сила, те са насила ли ми? Не може насила да ви бъде. И какво трябва да направя? Да подпишеш тук една молба. Прочетете ми молбата. Началника на държавна сигурност. Другаря началник може да бъде прият за ваш сътрудник. Обещавам безпрекословно да изпълнявам всички ваши заповеди и наредби. Подписваш се и утре заминаваш за Лондон, тучи по отбора. Погледнах това и в мене проговори един глас и каза: този подпис ще ти осигури квартира в Ада. Този подпис ще ти осигури квартира в Ада. Няма да го подпишем. И защо? Защото искам да стават невинни хора. Е как така? Аз като съм ваш сътрудник, нали ще идват хора там в църквата и ще искате от мен аз да ги предавам. Ще дойде нова душа и трябва да я предам и вие да я унищожите, да уволните от работа. Няма да ги предавам. Само ако дойдат чужденци, за тях ще ни даваш информация. Е, викаме, как да познавам чужденците? Но те се познават, вика, по дрехи. Ама има българи, които ходят в чужденци и купуват дрехи от Германия, от Америка, американското знаме и така нататък. И ако са българи, ами ти ще разбереш. И само след една седмица, двама скъпи мои приятели заминаха за Лондон да учат богословие. И като се върнаха от Лондон, паметта станаха пастир. Е, сега какво да правят тия хора? Еми да четат тук и да видят. Какво са направили? Има глас. Когато там един младеж изобличи това пастир, за нещо тази. Ти не бе, аз знаеш как се справя с тия комсомолци като те. Знаеш как се справя? Защо знаеш? Защото той има влад. Той е човек на държавна сигурност и може той младеж да го прати къде не трябва. И така, ония, които са го направили, не ги осъждам. Но да не лъжат, че са им... Защото един ни вика, е тук ми служиха, вика, пистолета, вика, или подписваш, или те гърми. Не са ми слагали пистолет. Не са ми пили, не са ми тормозни. Доброволно. Се разписваш, а вижте какво пише тази молба. Молба Петър Иванов Бел до началото на държавната сигурност. Другаря начало, моля да бъда прият за вашите труди. Моля. Не съгласен. Не разписвам. И сега като им казвам за тия хора, не ги осъждам, но те трябва да се покаят. Как? Като апостол Петър. Трябва да се покажат на толкова. Ами такива бяха времената. Нема времената. Дойде време и ще ни пита, готови ли сме за страшния съд? Готови ли сме, ако сме предавали братите и сестрите? Готови ли сме, ако сме се отричали от Господ на Исус и не го познавам, не знам какво говориш? Нали? А ако сме го правили, сега е време. Сега е времето да кажем и като тая сестра, Господи, ето стоя пред Тебе и това съм се грешил, и това, и това, и това, тогава се оплаших, тогава еди какво си направих, това казах, че не съм християнка или християнин, и той е готов да ни помогне, готов да ни приеме, готов да ни прости. Но ако криеме греха,
къси, няма как да успеем. Няма как да успеем. Ако си въобразяваме, че не сме сгрешили, мамим себе си, казва апостол Йоан, а той, понеже любими ученик на Исус, казва, ако някой каже, че няма грях, лъже себе си и истината не е в него. Не. А ако някой каже, че не е съгрешил, лъже себе си и истината не е в него. А ако каже, че няма грях, прави Бога лъже. Защо? Защото Бог казва, всички патриарши, папи, владици, пастири, дякони, учители, всички до един съгрешиха, извършиха гнусни дела. Така е записано. Те нека това извършиха гнусни дела, го прескачат. Не им удобно. Извършиха гнусни дела. Не заслужава да се прославя. Това казва Бог. Всички. И ти си изключени. Аз не съм. Аз не съм. Какво като кажеш, че не си, правиш Бога лъжец. Правиш го лъжец. Който каже, че не е съгрешил, мами себе си и истината не е в него. А по-добре да го рефразираме малко. Който каже, че не е съгрешил, мами себе си и лъже. Ма лъже, който каже, че не е съгрешил. Има ли такъв, който да не е съгрешил? И то пише в псалми. Един. Венди, Господи си праведен. И много, ако слушате в православната църква, има такъв, една такава молитва. Единствен ти, Господи си праведен. Всичко друго е грешно. Всичко. Православни, католици, протестанти, не знам какви апостоли, всички са грешни. Всичко. Това е истина. И ако върховните апостоли се разбягаха, и се оплашиха и оскърбиха Господ, но той е милостив, нали? Той е милостив. Петре, любиш ли? Да, Господ. Паси овците. Петре, обичаш ли? Господи, ти знаеш, че те обичам. Петре, трети път. Обичаш ли? И се наскърби Петре. Абе, Господи, ти всичко знаеш. Ти всичко знаеш. Паси агънцата, паси ги. Така че ако тия, които са се отрекли, които са се подписали и които искат да се променят, първо трябва да изплачат като апостол, да кажат истината като романския патриарх, нали? Когато идва там проверите, той излиза по националната телевизия и казва, брати румънци, аз съм бил агент на секюритата, аз съм ви предавал, аз не мога да бъда патриарх. Отдавам си оставка, но патриарсите са дожители. Избера си ни патриарх, докато е жив. Но той се отрича и казва, не искам да бъда патриарх. И тогава народа казва, ти ще бъдеш патриарх. Защо? Защото каза истина, защото се покая. А някои българи да се покая, да сте чули някои? Да, има някои, ние се покая. Ами ние се покая. Де се покая? Искате ли прошка от народа? Ние сме се покая. Законодателството е такова, че не разрешава, ако патриарха е член на държавна сигурност, да бъде разкрит докато е жив. А и след като умре... Да. Горан Благоев прави разследвания и там, където пише името на патриарх Максим, беше зачеркнато с черен фломастер. И не мога да се каже, дали той е агент на ДС. Той такъв ли е не? Мисля, че е. Не се знае. А Господ не знае. Но не можем да хулим и патриарх. Максим мога да е бил фаворит. Аз знам, че е бил ремсист, негови учител, професор Колешко, който говори с тебе, като Максим и Добри Джуров, бяха ученици в семинарията. Аз съм бил учител. Те и двамата бяха членове на ремсист. Оттам, на ремсист.
искаха да ги арестуват. И аз ги защищавах и там казвах на полицаите, на полиция. Абе, те са деца, бе. Те са облекли се, нали, и християнството прилича на комунизъм, а те са помислили, че и това комунизъм е християнство на практика, не ги закача и ги защищава. Още тогава ще да ги подгоня. И затова след това е бил приятел с теб. И какво да ти кажа? И двамата, още от ремсисти, станаха комунисти и така нататък. Но не можем да го съдим, защото аз съм слушал за пастерал Максим, че епископ Николай, съм пратили в затвора, той е бил много кадърен, особен епископ Николай, и той отишъл при този жив и казал, не знаете какъв човек сте хвърлили в затвора. Той е благословен човек. Какво да направи? Александър Невски, епископ на Църква, как се казва тази. Председател на... Да, председател на... Изгарен епископ беше на патриарх Максим Първо, Николай. Аз съм казал да го слушам много пъти. Когато проповядва, когато служи, дядо Николай, Александър Невски беше пълен в комунистическо време. А сега отивам в Александър Невски 20 души или 30 години. Малко, Александър Невски не знам защо, страх ли е какво става. То се знае, че има камери, Александър Невски си има камери, има си микрофони и като шушукате двамата, горена и микрофоните са на полулето. И ги чуват, и всичко се слуша и се степне и се следи. Нема що да се заблуждаваме, това е истина. Откъде я знам? От дядо Антони. Вика, лад, излезе от къде там на пекло, защото ти има камера. Има микрофон. Е там, лада, да се поговори. Каквото и ще да е, но застъпил се, това ще го си зачетеме. Да ние го съдим. А някой от нас отида ли като този Живко да каже, но той епископ е истински епископ, благословен епископ, помазаник от Господа. Тинаха ли, свекли ти име, можеха ли да отида? Да искаме ли да бъдем толкова смели? Но това Бог използва всички човеки. А наша работа е да почитаме началника на нашия народ. Владика, епископ, пастир, учител, свещеник. Е, напил се е, сега какво да ви правя? Той ми казва днеска, ами напил се, защото не може да носи. Това, ако е пил много от половин водка, ще задържи брода на отредалото. Негова работа, че се е напил. Това е негова работа, но е. Не е за пример. Пише свещеници и царе да не пият. Пише го пиме. Свещениците и царете да го употребяват спиртни напитки, защото ще изкриват делото, ще изкриват учението, ще изкриват това, което трябва да кажат на народа. Един пият човек знае какво може да каже. Но това е страшно и за тях. Господ да ги помилва. И така, привършваме, ще се молим сега, Господ да ни опази, да не се изхвърляме, че сме много големи герои, да не ви да се притесниме заради работа, заради кариера, заради нещо друго, да се оплашим и да кажем. Не се притеснявайте, да кажете, аз съм християнин, Господ поема вашата защита. Нема абсолютно нищо страшно. Аз съм го изпитал по това време. Че до правения тебе ще видиш, отгонихаме, тормозихаме, мърчихаме, но на всеки Бог си има хора, когато предлагат държави в Стопанския съвет да го уволна, председател на профкомитета пита, той е бил в моята преграда и е бил работа. Но вие познавате ли това, Петър? Да, познавам. Ама добър работник? Ми да, много добър. А дисциплинира ли? Ми дисциплинира. Е тогава ще го уволня. Нали такива работници не трябва? Защото е християнин. И Райчо Караме се и става ви. Какво като е християнин? Може и да е мюсулманин. Може и да е мюсулманин.
стига Млахнах и отишли. Е, сега това Райчо Карабасилев, това ще му се зачете. Ти защити един християнин. Кого защити? Мене защити, ще му кажа Бог. Това ще се зачете и на патриарх Мас. Ти защити един мой служител. Кого защити? Мене защити. Защото доколкото се стори на един от тия малките, които вярват в мен, на мене се готови. Разбрахте ли? На мене се готови. Освен това, Бог е законодателя, Бог е който ще съди Вселената. Той казва, ако някой от моите служители падне, кой ще му дигне? Аз съм който ще го дигне. Господ е който ще го изправи. Той ще го дигне. Освен това, ние не знаем какво се е случило преди тия хора да си отидат от този свят. Дали не са викали пред Бога, дали не са плакали като апостол Павел, дали не са се изповядали, дали не го знаем. Това е добре, да не ги осъждаме, но да бягаме от перченето, аз съм такъв, аз съм иначе. Какъв си грешник? Какъв си грешник? Или пък аз съм от по-малките грешници, защото другите са по-големи. И това в целия свят царува, нали тая лъжа. Православните и католически грешници са по-големи грешници от евангелските грешници. Католическите грешници и евангелските грешници са по-големи от православните грешници. Е, това е войната между отделните деноминации. Всички сме грешници ви, православни, католици, протестанти, до един, до един. Ама ние сме малко по-прави, много сте прави. Ако Господ ни покаже, както казва народа, кирливите, ние ще видим колко сме прави и колко сме велики. Добре, да се молиме сега, да се молиме за това семейство. Днес е дойдоха за предразвод. Затова внимайте какво говорите. Дали е верно, аз тя не може да ми докажа. Подозираме го, че той е изневерил. Казва на сестрите от Евангелски. А, там вам случва вика да се отървеш от днес. При наличие на изневяра, напускай. И тя ме пита, какво да правя по телефон? Викам, как си ги слушаш, бе? Как си напускаш ме да бъде това? Което не си го доказал. Ама не, целият град говори. Да говори и цял свят. Ти видя ли, не съм. Пак и да го е направила, по-голямото е да простиш. По-голямото е да простиш. А ти, не си ли вършила грехове? Не вършила. А това не си ли прави? Прави елма провери и това провери. И майки и с нея и какво да правим? Да се померите. Иване, близки прошка от жена си. Жено, Иванки, близки прошка от Иван. Близки ли си прошка, прегърнаха те. Отивайте сега да попишете. Техният свещеник ги е венчал. Обаче, имат в съвета три гара с поем отговорността, аз ми венчавам, ако ще гледам е песа, ти искаш да се венчавиш тук за жена си, добре де, кой пречи ви към главата ти да сложите един пол. Значи брат Йорди и Теменушка решиха, и те живееха така, отидахме в съвета, в младост не беше там време. Ранната администрация. И аз бех свидетел. И той, абе вижте какво, трябва ли един подпис тук, че сме се нали, събрали тук, не искаме никакви церемонии. Той казва, не може без церемонии. Не може без церемонии. Той беше дошъл с дънк и тя нито се направи на младоженци. И правят това, което правят и свещениците. Нали? И пастин, и то е едно и също. И сега там в евангелската
църква, пастир им казал, тази венчавка, вика, не е важна, не е важна православната пред Бога. Абе, какво говориш, бе, човек? Абе, евангелски християни са дошли от един век, но тогава българите кой ги е венчавал? Евангелски пастири ги венчаваха българите тия векове наред. Православната венчавка не важи, само евангелската важи. И тя стана Народна република. България има такъв закон, прочете го закона, приемаш ти да дам, приемам ти, приемаш ти го за твой приемам го, появява ви за съпруг и съпруга. Тури тук подписи, свидетел Петър Велев, дойдиха подписа, отидаха в Каванци, вечаги свещеника и те се озакониха. Сега какво ви пречи, толкова ви държи да не отидете турите по един подпис? Ама това няма толкова голямо значение. Нищо да няма, ама пречи ли ти това, че няма що е подпис? Пречи ми. Пречи ми, защото попълвам документи и в тия документи вика, трябва да пиша семейно положение и пиша разведена. Аз съм се венчавал. Не мога да пиша омъжена, защото той ми взима личната карта и бе, тук на личната карта пише, че ми си омъжен. Абе идете ви, не само те, и са много такива хора си живеят по църквите и казват, да няма проблем. Няма проблем, като няма проблем, иди му, закони се. Можете бъде по-мъжен. Добре, да се молим за тия хора, Бог да им даде сили, да отидат съвета, да подпишат, да се узаконят, да не се разтрогне този брак. Защото, вижте, когато става разтрогване на един брак, родителите и роднините на жената ще настроят децата против баща им. А родителите на бащата ще настроят децата против майка. Тя е виновна, тя е такава, тя е така. И тия деца се объркват. И на крайна сметка тия деца ще намразят и един и други. Защото един им говори против майка им и другите им говорят против баща им. И те ще намразят и баща си и майка. И какво ще спечелят и едните и другите роднини? Какво ще спечелят? Ще спечелят, че ще научат тия деца да възстанат против родителите, както Исус го казва. Децата ще възстанат против родителите. Ще възстанат. И то вече става. То вече става. Добре. Нужди други. Кой ще бъде по телефона? Ти ни каза някакъв, как ти казваш, да се моли? Симеон. Обадил се някакъв Симеон, казал е, че и слуша редовно. Нали, той е Евгений. Вече може би е на такава възраст. Иска да си има семейство, да си има дечица, да си намери другарка, вярваща. И така, да се молим за Симеон, Господ да го благослови с семейството. Да се молим и за една сестра, която е между нас, Бог да я благослови с семейство. Да се ожени, да си има дечица, Бог да я благослови с близнаци. Това е моето благослови. Имах една сестра от Баптистката църква и я благослових, която се ожени, викам Господа ти даде близнаци. А тя два пъти по две близнаци. Знаете за коя става? И за Симеона да се молите за семейство и за работа. За семейството? За работа. И за Кристина на Розалия. Розалия, наистина, много е зле, това момиче сега пожегите не им дава възможност да стоят по цели нощи. Кристина на Розалия, да се молим Господ да върти тук и да спре този нечестивец, който е мъчи. Да открие Господ коя е причината, директно на те. И ние сме говорили там, но тя мисли, че не е мъж, е взимала нещо. Взимал е, крал е, турал е, мазетата там, трябва да се очисти мазето, трябва да се очисти дома от тия неща. Нали? Това е това ли има в България, некои да не е забавал нещо от държавата. Не знам, кой ми казваше. Ти ли ми казваш, да знам.
А свещеникът е питал, нищо ли си открал? Нищо. Е, поне една химикалка, какво си работил? Ами сам бех четудито. Е, една химикалка не си ли думал пред? А, една, много химикалки съм дивал. И ме нали казва, че нищо не си откраднал. Нищо не си откраднал. Нищо не си откраднал. Нищо. Кажи, брат. Ами, види, както за крайна на роли, включително прави сте, които търпат колко години. Кога дойде път на власт цар Симеон? 2001. А? 2001. От 2001 до сега търпат един закон, който дава право на топофикация да изнудват сироматите в България, просто и да се едва в производство. Аз въобще не ползвам услугите им, те ме плащат, че е възможно. Да. И моля Господ да ми прости греховете, държава и към човеци и да ме защити, както защити вдовицата там от некрая да я съдя. А също така, тя е неудобно на сестрата, тя е също на сестрата. Добре, тя беше удобно да кажа сестрата. А, не е удобно. Пеше има, сега че не е удобно. Значи, това нещо, след това, послужение в духа на Антихриста, страната ми, и защита на всички такива подобни на мен и на нея. Защото има хора, които се притесняват да му кажат това нещо. Грешен съм и те искат да ме съдят. Господа ми прости, жалкоете да ме защити. А вие? Добре, се казвай. Добре, дошла. Също искам да се помочите за мен и за моето духовно и физическо здраве. Имам сериозни проблеми. Сериозни, да. Ами, да, същото тях да кажа, моля Господа ми прости, защото съм много грешна пред него. Не съм си плащал сметките от много отдавна. И знам, че той ще ме защити, защото ми показва още преди да съм взял документите във видение, че ще ме подкрепи, защото бях една ръка, в която имаше като жълтинци. И вярвам, че той ще ме защити. От тези задълженията, протека ли ти? А да, човека ги изкара, че са 13 хиляди. 13? Хиляди. Ти ги натурваме. Той имаше видение, да, но то не беше трябва да съберем 13 хиляди. Ама 13 хиляди за Петромир. Петромир си е платил от Украина. Ами аз вярвам, че готвам, че ме защити, просто да ми даде си да издържа. Просто да отида където трябва точно. Тези, които с ниски доходи имат право на енергийни помощи, които са с пенсии като град Христос 103, трябва мога кандидат в това. Няма пенсии и не мога да кандидат. Нали къде, че 130 лева? 130 е на Петровия пенсията. Няма и той каза, че ще са поизчислили за 130 лева. Петровия не е работил, той е бил болен, обладан. Какво да работи? Той има право да живее, той има право да диша. Той има право, ма. Има право, ма. Ето, виждате какви са закони. Закони са такива, да се молим Господ да ги докосне в Петровия. Господа защити такива като Петровия, такива като мен, да ги защити, да издигне мъже и жени в управление тогава. Чакайте ми, това са нашите братя на българи, бе. Виждате какво да не се живеят. Чита се, че българите сме на предпоследно место по жизнен стандарт в Европа, след Русия. Пред Русия, Русия е послед, а ние сме на предпоследно. И ето тук, където комунизъм доведе и Русия доведе и нас. Обаче, какво знаем за България? Разграбиха хазната на България. Всичко. Милиардери, милиардери. И сребърния фонд. Има милиардери вече в България. Неколко и те разумват. Първият си милиард, шестият си милиард и така нататък. Милиард, откъде е? Милиард, как ще се спече милиард? Ти знаеш как се спече. Кажи, брат. Аз искам да кажа само това, че благодаря на Господ, че ще ме избави, защото той ми показа, че ще ми помогне и предварително му благодаря. Ще ме защити. Добре, за брат Йордан ще се молиме, за Владимир ще се молиме, да има мир. Може ли аз да слушам? За Иван ще се моля. Така, сега само да нещо да споделя, да. Тъй като все пак ми е брат, години наред сме говорили за Бога, ситуацията вече е ясна, по-ясна.
и преди два дена така, в дупна размисъл и към Господи се е по-добра, аз спомнава брат. Той каза, няма да се обаждате, обаче аз казвам, Господи, няма да спра да се моля. Това поне не може да ми забрани. И така, както седях и четех Словото Божие, и нахлу една много благоуханна миризма. В стаята не бях нито правил, нито бях ползвала някакви паратурни препарати. За мен беше това посещение. Така е, вярно. Да, това ми се случва за вече не знам кой път в дома, където живея. И ако е възможно да го прочетете това, и дойде този стих на Еремия 29:11, надолу 12:13. И вярвам, че Бог ще покаже милост, ако продължават в този дух, Бог знае най-доброто, което е. Но не искам... Така се моля. Боже, не взимай нито един от моите близки, без да са се покаяли и да влезнат в Твоето царство. Тъй като Той познава семейството, брат Петър Велев. И майка ми, и баща ми, и най-малкият брат са при Господа. Това имам уверение аз. Защото само аз знам намеренията, които имам за вас, казва Господ. Намерение за добро, а не за зло, за да ви дам бъднина и надежда. И ще викнете към мене, ще отидете и ще ми се помолите и аз ще ви чуя. Ще ме потърсите и ще ме намерите, ако ме потърсите от все сърце. Ще ме намерите, казва Господ, и ще ви върна от плен и ще ви събера измежду всички народи от всички места, където ви прогони, казва Господ, и ще ви върна там, откъдето ви пресели към мен. Това е обещание за оние, които повават и вярват на Бога. Само аз знам намерението, което имам за вас. Когато ми предложих да отида 4 сервизни техник в Египет за 4 години, аз започнах да питам хората какво да правя. Един ми каза, абе иди 4 години и хората се разискат, сега да те ти предлагат, отидеш в Египет сервизни техник. Питам друг приятел, как ще ходиш в Египет? Египет е символ на греха. Египет е символ на греха. Нямаш работа там. И попитах Пастир Русинов и той каза, защо я питаш мен, къде си тръгнал да питаш човек си? Ти нямаш ли си Господ да го попиташ ли? Да. Нямаш ли Господ да го попиташ? И аз се молих и точно той е тук, за Святия Дух ми каза това. Само аз знам намеренията, които имам към вас, къде си тръгнал да питаш човек си? Само аз знам намерение за добро, а не за зло. И аз се съгласих да отида, бех там 3 месеци и разбрах защо Бог ме е пратил там в Египет, за да видя, да ми се изпълни едно желание, да видя едно место, където Исус Христос е бил там в плът, гледал е това место, мястото, където Яков, т.е. Йосиф, Света Богородица и Исус са били 3 месеца и половина. Видях това место, и тогава дойдоха, дойде заместник генералния директор на Балканка и казва, не отговаряш на две условия, не си партиен член или не си жена. При всички сервизни техници това са условия, но за теб ще направим изключение. Ако ти искаш, искаш ли да останеш тук сервизни техници? Казвам, утре ще ви кажа, сутрита. И сутрита отивам в търговството. Какво реши? Ако ме оставите тук, ще ви благодаря. Ако ме върнете, пак ще. Абе, ти чуваш и какво говори? Приятели, трети, четвърти врата, бе, уреди ми нещо, нека не ме. Аз съм дошъл тук да те питам. Това е господин Георгиев, другари Георгиев се казваш. Питам, пан човека, това е, пан човека. И
А откъде ги помниш пъти имена, бе? Тия пъркъв е бил. Е, ми той един пъркъв. А, тогава съм ги запомнил. Разбирам се там в посолството и казвам, абе това какво говорим, коментират и вечерта, аз съм един ресторант там вечера, идва за мен, че посланника може да седим на твоята маса, не е моя, а на ресторанта маса. Сяда до мене, да познай си, това е Георги Калоянов, кореспондент на вестник работническо дело. И аз като го отбрах нега, абе, Калоянов, защо лъжи? Кога арабите се свалили 100 самолета на евреите? Кога са ги свалили, бе? Вика, ние не може, ако пише истината, утре няма да бъда главен кореспондент. На нас е разрешено, чуйте го, братя българи, и не дейте се заблуждава, че истината е във вестник. На нас, кореспондентите, ние е разрешено да пишеме до 75% неистина. Телеграфа. Неистина, защото така е по-меко. И като слушате тия депутатите в Народното събрание, те не казват, че той е лъжи, а казват. Господин Рейди, кой си не казва точната истина? Като не казва точната истина, какво е казал? А ви казал е лъжа. Само Бойко Борисов го чух един път, че казва, това лъжиш, това е лъжа. Това е лъжа. И сега вие четете тия вестници, а тук пише, това пише. Бе лъжи, пълно е с лъжи във вестници. Така, за какво? Докъде стигнахме и за какво говорим? За Египет. А? За Египет и за престоята. Не за Египет, а за обещанието. За обещанието само аз знам, казва Господ намерението за вас. Да. Той знае намерението за теб, за теб, за теб, за брати, за племениците. Той знае. Не аз, той знае. Какво е неговото намерение? И пише долу какво? За добро, а не за зло. Да. Това е намерението на Бога. За сина ти, за внука ти, за дъщеря ти, за мъжа ти. Неговото намерение е за добро. Обаче е дал свободна воля. И тук днес ви питаха, ма как свободна воля, тук има противоречие. Ви от една страна ние се молим, Господи, съкруши го моя съпруг или баща ми или това, съкруши го, обърни го, иначе от друга страна има воля, свободно. Как си имаш свободно? Той го предлага. Той предлага. Искаш ли вече ви го? Не искам. Ще го накара ли на сила на стария християн? Няма да го. Ще го чака, ще го прекара през разни изпитания. Ще види някакви неща и пак ще го пине. Искаш ли вече ви го? Искам. Ако искаш, покай се. Ако искаш, покай се. Добре, сестра Добринка. Имота там на вас. За имота на нейния син. И неговата сестра. Те не могат да се разберат. И трупат найми, и трупат сметки. И понеже не могат да се разберат за апартамента, да се молим Господ, да се съгласат, да продадат апартамента, да си надел парите. Кажи. Аз да кажа, че на тия събрания на няколко пъти също усещам благоухание. Тук просто да се движи. Благоухание някакво. Да. Няколко пъти ми се случва. Ами аз от кога в събота си отивам, влизам в хола, целия хол, благоухание, викам, тук некой е рипал. Некой, който е гръл на парфюмира, пак съм влизал и си го. Е, толкова не е вярно. Да предложа за молитва Десислава на Наско в Германия, в Турция. Има някакво възпаление тук в коремната област и не могат да разберат какво е Бог да я изцели. Да. Каквото и да е Бог да го премахне. Мария Волна от Паркинсон, на Диана майката в тежко състояние. Петя от Стара Загора в дискова херния. Тя е оперирана от щитовидна жлеза. Дъщеря и Силвия също има проблем с щитовидната. А, Деси и Десислава. Да, тя е Десислава. Да, Бог да я благослови, за нея казваха, че няма да има деца, че не може да има деца, това има деца, всичко има, сега казвам.
засили и защита от духовни нападения за мен и за дъщеря ми също. И Теодора, за която по-рано говорихме, дето нямаше чувствителност по ръцете и краката. Да. На 18 години. За Панталей, по същия. Панталей съм от изповяда, лекари си казаха, обречен съм. Обречен съм, да не мога да ходя, само ще мога да се изправя, да я прав и да лягам. Абе, Панчо, не си обречен, бе. Ама докторите казаха, докторите ще кажат, ама Бог не е казал. Бог не е казал, Бог да му приеде, казва Панталей. Амин. Амин. Че не е така. Докторите, които са ни задушили, че има пари, ще му казват една операция, 2, 3, 4. Добре, да си прави. Господи, много се грижите на Твоя народ и Ти си в състояние, защото си всемогъщ Бог, да ни освободиш, да ни отървеш от всичките тия проблеми. Ти искаш да дойдем при Тебе, защото Ти ни кани с тия думи от пророк Еремия. Само аз знам намеренията, които имам за вас. Намерение за добро, а не на зло. И ще ме намерите, ако ме потърсите от все сърце. Амин. Ние те търсиме от все сърце сега, Господи. И викаме към Тебе за благословение, за спасение и за изцеление на Твоя душа и тяло. Амин. Молим Те за сестра Мара, за проблемите в семейството, в дома. Молим Те за духовно и физическо здраве и изцеление, за духа, душата и тяло. Молим Те за нуждата, която брат Христо предложи, да се молим за България, да бъдем освободени от духа на Антихриста. Господи, развържи комунисти, демократи, либерали, каквито и да са, но ги развържи от духа на Антихриста, за да не губят душите си. Молим Те за сестра Тонка и за нейния брат Иван. Господи, предай му вяра. Ето, аз съм свидетел, когато той стана, прегърна ми и казва, полегна ми, свободен съм, добре съм, вече ми беше братовчет, от сега ми ставаш брат. И сега лукавия военострел го е настроил срещу нас, заради някакви буклуци там, книги на банка и дъм. Говори му на сам нощно видение, че тия книги са отрова, това са змии в дома си. Ночетата му утре ще пострадат и заплетат за тия ереси. Мир дай в душата на съпругата му. Господи, благослови и брат му, който още по-зле. Обилвай ги целият дом и род. Молим Те за сестра Елия, дай съвършен мир и съвършено здраве на дух, душа и тяло. Господи, обилвай Те си слава. Благослови, а те са в чужда страна. Чужда страна, при странници там, моля Те, Господи, за това заболяване, Ти, пряко, директно да се намесиш и да изцелиш и премахнеш болките в коремната област, защото лекарите не могат да открият никаква диагноза и те обикновено предлагат операции. И ние те молим Ти да извършиш тая безкръвна операция на Тези слава и ние да чуеме добри вести, молим Те за Петя от тази закона. Господи, Ти знаеш всичко в този дом и род. Молим Те за брат Антонио и цели краката му, проблемите му. Молим Те за ясен, Господи, мир и радост дай в душата му. Молим Те за проблемите на сестра Мили и на брат Христо с топлофикация. Ето викат ги на съд. Ние те молим и Ти да ги защитиш, както онзи неправеден съдя, да ги помилваш, Господи, и да разрешиш проблемите ни. Милост, Господи, на целия хор, моля Те сега, прибрал се Антуанет, но е много отслабнал, има някакви проблеми на лицето.
за червено, може би от това, че е работил в хладилник. Ние те молим да го изцериш и да му помогнеш да се очисти, освободи от тия заеми. Господи, да не бъде зависим от никого и да провиси за живота му. Господи, молим ти за този човек Симеон, който се обадил, че ни слуша редовно, че вярва в Бога и че вече напредва с възрастта, иска да си има семейство, другарка в живота. Срещни го с най-подходящата за него жена и благослови го и съчета да бъда здраво християнско семейство. Милост Господи за сестра Добринка, която е между нас, за съвършено духовно и физическо изцеление, за здраве, за очистване на дух, душа и тяло. Господи, помилвай я. Милост за Людмил, Господи, това момче, което за първ път дойде преди няколко наши събрания, повярва, ние те молим да го укрепиш във вярата, да се докоснеш за лекарите. Това е невъзможно, но за тебе е възможно неговите бъбреци да бъдат възкресени, защото ти възкресяваш мъртви. Ти каза на апостолите, болни и царявайте мъртви, възкресявайте. От това възкресяване става или Бог, Отец, или Исус Христос, свърши възкресяването. И това се молим и възкреси бъбреците на Бог. Слави се в живота му, Господи. Милост, Господи, смили се за брат Иво и неговия дом. Благослови неговите родини и съвършено здраве и царени и спасения на баща му. Брат Панчо, неговия дом. Амин. Жена му, дъщеря му, Господи. Благодарите, Господи. Брат Тодор Патрико, благослови го, помилвай го, съвършено здраве на дух, душа и тяло. И те молим да го защитиш и опадиш от атаките на лукавия, от демонични нападения върху него и върху неговата дъщеря. Пази, благослови и опази дъщеря му от всяко зло. Господи, смили се за сестра ми и за нейния дом и особено те молим за нейния внук Тодор, Господи. Ето дъщеря и зети ще пътуват, ще се прибират от Южна Африка. Моля те да ги опазиш по пътищата, да се прибират живи и здрави. Господи, благослови ги. А на Тодор дай сила, мъдрост, знание, разбиране, говорим от, на, директно, Господи, това е Твое дете, Той от дете се вярва в Тебе. Ние се молиме да разреши проблема си с това момиче, да се узаконят, за да не живеят в грях. Моля Те и в нея вложи това желание. И двамата да вземат това решение, да не погинат душите им, понеже ти не желаеш никой да погине. Моля ви ти за сестра Полина, разреши и нейния проблем. Моля ти да й дадеш ясно видение, ясно разбиране за хората, които са около нея. Да не се заблуждава. Но ти говори на сън в нощно видение, откри кой, какъв е и какво представлява и дай съвършено здраве на нея. Амин. Изцери майка от диабета, изцери Господи, баща и подай съвършено здраве, благослови и брати. Моля те, Господи, благослови Владимир. Развържи го, освободи го, ето той изповяда, че е извършил грехове. И ти казваш, че ако изповядаме греховете си, ти си верен да ни простиш греховете, да ни очистиш от всяка неправда. Очисти, Владимир, от всякаква неправда. Господи, ти знаеш в какво тежко състояние и брат Йордан. И ние те молим и този човек да го развържеш, да го освободиш от този демон, който го е свързал. Развържи краката му, развържи ръцете му, развържи кръста му, да може да се напежда. И езика му да говори нормално, да разслови двете му дъщери и съпругата му, да бъда Господи в техния дом един дух, един, едно семейство и да бъдат и една църква, домашна, благослови ги, помилвай ги,
Господи, молим Те за сестра Станка, благослови я, помилуй я, благослови мъжей, благослови Господи, децата й, благослови внуците й, милост Господи за брат Иван и неговия дом и цели, и за Георги, разврши го Георги от хазарта. Смили се Господи на сестра Цецка и неговия дом, и нейния дом, сестра Кинка, Господи, молим Те за Димитър. Развържи това момче и освободи го, Господи, ето той ходи някъде на Бачо Киро и друга църква, но освободи го, развържи го от цигарите или от алкохола, не знае, ти знаеш, да бъде съвършено развързан, освободен и изцерен. Моля Те и за този наш мил брат, каквито проблеми има, помилвай го, помилвай го, разреши проблемите му, благослови семейството му. Господи, помилвай ни и като благославяш всички, мои братя, сестри, смели се и за мен и грешни, укрепи здравето ми. Благодаря Ти за силите, които ми даваш до сега. Моля Те, укрепи краката ми за напред, да мога да стоя прав и да разнасям благовестието. Молим Те и за брат Димчо и за братко, който наскоро замина за Швеция, да се устрои за брат Танчо в Швеция. Помилвай го. Молим Те сега за брат Мариан, Господи. Ето той е налегло и твърди, че сега го изпълваш с сила, благодат, с радост. Ние знаем, че за Тебе е много лесно да изцелиш краката му, да ги възкресиш, да го оживотвориш и той да стане и да тича и да бъде Твой свидетел. Но знай, че всичко става на Твоето време, да не би той да не е готов да Те забрави и да тръгне по старите си пътища и да загуби душата си. Затова Те молим и благослови Него, сина му, майка му, жена му и да доведи до спасително покаяни. Сега Те молим, Господи, за сестра Ваня. Ето тя днес е влиза в болница за операция. Ние мислим, аз мисля, че е прибързана тази операция. Лекарите в България бързат с тия операции, коляното не е нещо малко, искат да й слагат нова капачка на коляното. Ние Те молим и да я докоснеш, да премахнеш болката в коляното, да изцелиш, да няма нужда да режат крака и да излагат нови капачки. Моля Те, предай вяра. Милост на брат Мандалей. Изцели гръбнака му, изцели краката му, Господи. Да не вярва на тия доктори, че ще хване. Вече не е неподвижен. Да не им вярва, Господи, но да вярва, че Ти си мощен и силен да му даде крака, които да тичат, а то обичаше да тича, да спортува. И цели го съвършено. Молим Те, Господи, да благослови страната ни, народа ни, управителите ни, свещениците, пастирите, владиците, патриарха. Господи, благослови целия клир на православната, на католическата църква и целият състав на евангелските църкви, които проповядват верно Словото наистина. Оние, които изобличават писанията, те молим да ги изобличават директно, за да не заблуждават народа, да не заблуждават вярващите и да не ги отклоняват от пътя на истината. Разкривайте и изобличавайте оние, които служат за гнусна печалба и са съгласни да ги изобличат писанията заради слава или заради богатства. Обилвай ни, бъди с нас и ръководи ни и чуй, изпълни всяка молитва на това място за всички хора, които са ни. Помоли ти да се молиме в нашите лични молитви и отново Те молиме, Господи, укрути този нечестив дух, който измъчва Кристина на сестра Розалия, ето те по цели нощи не могат да спат, сега може би в жегата. Нейното състояние се е влошило, ти си мощен и силен, да я развържиш, Господи, в духа, в душа.
Сата и Тялото и Святия. Да възкръсне за нов живот. Амин. Сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде Царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай му нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни довежи в изкушение, но и да при нас оправдаваме. Всичко наред, аз ги благославам и Бог да ги благославя. И слава на Бога.
която се моли за мене и за сестра Емилия, за нашите проблеми, просто даде благодат. Това вярвам, че Господ вижда проблемите ни, ще направи не просто доброто, а най-доброто за нас. Амин. Ами, аз за тебе имам нещо друго обаче. През много скърби ще преминеш. Ще премина с радост от Господ. Да, само това е като. Ами апостол Павел е преминал през много скърби, края сметка му стоял. Той ще го казва, че мина през много скърби, не е страшно. Има радост на земята в света. Брат Тодор, да прави разлика между богослови и човекослови. Да се моля на мен, за да му ги разкрива. Бог да не разбрах. Да прави разлика между богослови и човекослови. И човекослови. Да се моли на мен, на Бога, да му ги разкривам. На мен, значи на Бога да се моли, Господи. Да не се увлечеш при някои такива човекослови, които говорят от името на Бога, а използвам случай. Някаква Росица има в Пловдив, която сега се е появила и била голема пророчица. И твърди, че директно Бог и говори и народът тича там и тя не се моли, само казва за теб, Бог казва това, казва това и ги питам, добре, казва ли ви, че трябва да се покаяте, казва ли ви греховете? А, не, не ни казва, само казва, не се притеснай, Бог те обича. Много удобно. И викам, и колко пари иска за това откровение? Ами, кой колко даде? Тя казва, аз пари не взимам, ама кой даде нещо, тук благодаря. И народът трупата. Не може така да се говори. Господ директно говорил с Роси и тя е станала гласа на Бога в България. Вярвате ми? Нямате работа там. Можеш да не разбера за каквото семейство да бъдат едно с семейство, дъщери, жена, не знам за кой се молеше, да бъдат едно. Две дъщери и жена да бъдат единомислени. Да бъдат единомислени за кое семейство беше? А, за брат Йордан. Двете дъщери и съпругата да бъдат църква. Еми, една Библия се разлиста. Амин. Четири се. Стягай и всека вечер дай, отваряйте Библията. Една глава от Библията. Аз изповядам за себе си. Предлагах ви преди година, от нова година, да почнем да четеме Библията от Битие и всеки ден да си четеме по 10 страници. 10 страници, ако четеме на ден, Библията за една година е свършена. И Цецка, Норчето и още една сестра веха. Няколко години започваме от януари, декември сме свършили Библията. Тая година решихме да си почиваме. И аз почти не чета сега Библията, чета това, което тук трябва или нещо там пише, или се раздрова Библията. Намалих четенето на Божието Слово. Другите думи, другите книги, такива наречени светоотечески, има значение. Но не четеш ли Библията, изстиваш и се отклоняваш. Непременно ще се отклониш. Защото това е, в неговите думи има дух и живот. А в думите на свети, в думи на свидетели, в думи на това може да ни насърчава. Но няма дух и живот там, разберете. А много хора се отклониха и аз отклоних. И аз чета тая книга да видя какво говори, оная книга какво говори и накрая стигна до нещо, че е изкривил там и аз я дозвам. Казвам. За брат Владимир, моля ли се за брат си? Какво, брат? Моля ли се? Да, така въпрос чува. Сестра Ваня, не знам къде тази сестра Ваня. И нашата Болидорива. Древното писание на евреите е писано така на един
такъв лист и две точилки така. Да. Виждам, значи така една точилка, така дали нещо, човек и ангел и разтвора на работа. Да, да. Ето точилката тук, писанието на Бил. Ами трябва да се пане за писанието. Какво казва там? Търсете лекаря и да ви сменяват това капачките на колена. Ако се я надуши, идея, че има повече пари. За този Симеон, който иска да има жена и деца, виждам свещеник в черни дрехи, черно расо, черна кивинявка. Еми, той ще бъде сигурно, ще ги венчава. Така. Ама да не се занимава нещо с окултизъм, това черните дрехи, да не, да не е свещеник. Не, не, свещеник. Свещеник. С брада, с мусата. За Иван, който се отклонил от Божието Слово, една голяма стълба висока, метална, може би алуминиева, така е разкрачена, двойна. И трябва да се изкрача на второто стъпало и на третото. Така и за него мисля, че имаше и леопард също. Да. Така за Пантелей. За Пантелея леопарда. А за него имах и делфин. В събота ма бях го забравил и го се сетих. Ами делфин е хубаво. Приятел на човек. За Десислава. Линейка. Бърза кара. Какво линейка? Линейка, да. Тези... Но едни американски линейки. Такива, такава виждам, не знам. Германия дали ги... Германия, Господ да се смели да открият диагнозата. Да. Някой път се е случвало, знам, изповед на човеци. Не могат да открият диагнозите по един-два месеца и се оказва, че има възпаление на апандисит. Махнатия като дете. Нали? Махнатия апандисит. А, махнали апандисит. Да. Казвам, че може ето това. Да, отясно я боли, те са мислили, но и е махнат апандисит. Ами, ви сега, аз мисля, че ме боли също отясно. И лекарът в завода казва, а, натиснаме, тук вика, отиде на операция. Те си знаят много бързо. Отивам аз в първа работническа болница там, в хирургата, какво има? Идвам за операция. Каква операция? На апандисит. Я застани до вратата там, я застани. Дигни си десния крак, и аз си дигнал. Каква операция? Кой ти каза? А викам, доктора в завода, боли ме от дясното. И какво като те боли? От дясно може да те боли песечинка, кабаче, нещо друго. Тук минават каналите на бъбрици. Веднага в операция. Я маршо тук, кажи му на този доктор да... И ми изгони оттам. Иначе, ако и той беше като оня в завода, щеха да си ме резнат, нали? Ама, и аз го питам. Абе, докторе, говори си, че в Германия детето, щом се роди, веднага му викам, му реже ли апандисита. И той вика, кой говори това? Викам така, народа говори в Германия, веднага им режат апандисита. Абе, глупост ни говоря, бе, как ще им решат, вика, апандисите на германците, бе? Чуй какво ти говоря. Няма орган в човешкото тяло, който да е излишен. Запомни го от мен. Няма такъв орган. Айде, махай се. Апандисита е орган, въпреки че е малък е орган. А трябва си вице? Той има някаква вид филтър. Но е хубаво пост да се прави пред известно време, защото да в случаите, в които апандисита се възпали и не се направи пост, може да се получи перитонит, да се пробие и да се... При мен беше такъв случай, ако не ме беха оперирали, ще да стане страшно. Натам, сега де си не апандисит, разбрахме Господ да откри. Моя беше гноясал, до там се беше стигнал. И ако не бех изпил чаша лимонов сок, щех да отива за един месец в перитоните. А за Иван има Катюша, която ме стреля.
А Иван, той е да, тук за... Да... Брат ли? Сестрата Катюш. Молитви, молитви. За Добринка, 23-ти псалом. Господи, пастир мой. Да. Може също и първи псалом. И първи псалом, нали знаеш? Има три места, където не трябва да ходиш. На три места. При нечестивите, при грешните и при присмивателите. Ако ходиш при такива човеци, Господ се оскърбява. Така, а за брат Тодор, виждам една огромна сателитна чиния върху платформа на камион. Обаче стар камион, много стар от 60-те години, но чинията е огромна и сочи към него. Директна връзка с Бога. За Тодор и Кери, малък леопард и тича напред-назад. Малък леопард, да, и тича имат демонизиран нещо демон, за да им пречи да се съберат. А за тебе виждам брониран войник. За брат и сестра, които не могат да се разберат, виждам двама мъже в черно облечени, с черни шапки, с пера на шапките и се дуелират. Като москитарите. Ами дяволска работа. Не благоволява Господ брат и сестра да се съдат, да се разправят, да се разберат. Това ли беше? Ами да свършваме. Чакайте. Преди заповед да се молиме, се моли за някой човек, обаче за грехите. Симеон. Преди помните, сам да, забрави да, човека. Значи ще го кажем, но не съм сигурен дали е Симеон. Нищо, ние просто ще го чуем на записи. Ще го чуем. Значи два тигъра в особена окраска седят и чакат. Седят така и гърят. В полумрак. Ами да не са тигрици. Не знам, че аз не ги за тигрите, ако виж, може да кажа тигрици. Абе, ама не бе, той иска да се ожени, да си намери, нали, запруга, обаче го чака две тигрици да си избере една от две. Не знам дали става да същи човек, пак казвам. Да. Запори там, когато се моли, за да се огледа тия хора около нея. Симеонов каза. Той се обрадва по телефона. Тия хора виждам тъмнина и нещо така прави. Змия. Тъмнина? За тия хора, с които се отмолявали, да, да беше правите. Да, да, да. За Мариан една резачка реже дървета. Просто так, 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 пак се въдам. Не виждам човек да я държи на една резачка по-резани като дървета. После пак се въдам. Ама такива дървета... Дървета? Изправи дървета. Знам ли нещо предишния живот, преди да, нали, да дойде до това състояние, нали, нещо не е довел някои хора до смърт, смисъл, постъпки, действия или да участват какво нещо. Еми ние говорихме, да не би някой да се го да ударил някой и той без да знае да се е парализирал след това. Или нещо такова е. Той ни слуша, той ни слуша. Предизвикал смъртта на някакви хора. Това ми идва като така. Абе, той е... Знаеш ли какво виждам за Мариан? Полицейска кола на карабинери. Това са италианските полицаи. Италиански полицаи? Да, ама виждам колата. Полицейската кола. Еми, не знам. Дарота не е свързан с италианската мафия. Том ще я търсат такива. За сестрата, двамата не се кара брат и сестрата. Един тризъбец, един човек го взема и го заби в земята. Смисъл, фърли го към земята. Мисля, че ще спрят да се разправят. Тризъбеца е на тял. Сатана с тризъбеца. Е, Господ го чупи, защото
е създадена някаква връжда, тая връжда трябва Господ ще унищожи. Ама той да се моли за сестра си, Господи, благослови сестра ми, повилвай. Да. Той, тъй като казвате, че нали, по-рядко четеш, защото и аз така напоследък все по-рядко, ама благодаря Богу. И от диабета благодаря на Бог, че Бог ме освободи от тая напас. Обаче имам вердета. Старчески, знам всяко. И моля се, знам, че за Бога няма нищо невъзможно. И все повече и повече ми ослабва зрението. Може после да остана да се помолите за мен или да ме помъжиш. А другото нещо, което е, понеже и ти каза, нали, че така по-малко четеш. А когато се молеше за тебе, нали, за нозете ти, за тебе като цяло, сила. Дойде към мене Исаия 40 глава, 28 стих. Сега можеш да го прочетеш за насърчение на всички и за себе си. 48, 26. Исаия 40, 28. А, 40. Да. Подигнете очите си към висините небесни и погледайте, кой ги е сътворил, кой ги числил броя на воинствата им. Той всички тя ги нарича по име, поради голямото му къщество и великата сила, у него нищо не липсва. И как говориш ти, Якове, и казваш, Израилю, пътят ми е скрит от Господа и делото ми е забравено у моя Бог. Нима не знаеш, нима не си слушал, че вечният Господ Бог, който е сътворил краищата на земята, не се уморява и не се изтощава, неговият разум е неизследим. Той дава сила на уморения и дарува якост на изнемощения. Уморяват се и момци, и отслабват, и млади люди падат. И които се надяват на Господа, ще подновяват силата си, ще дигнат криле като орли, ще припнат и не ще се отрудят, ще отидат и не ще се уморят. Амин. Амин. Които чакат Господа. Моля? Които чакат Господа. А, да, които чакат, ама които спът и дремат. Ами да чакаме Господа и да не се уморяват. Амин. Обаче те хващайте се пак за Библията и аз мисля така да се хващам, защото като изоставяме Божието Слово, почваме.